Здравейте! Казвам се Деян Василев и съм основател и изпълнителен директор на фирмата за кредитни консултации Кредитланд. Когато решим да купим ново жилище и да теглим жилищен кредит, много често изпадаме в стресово състояние. Какъв кредит да изберем? Каква сума на кредита може да си позволим? В каква валута да бъде кредита? Какви такси и комисионни има, за които да знаем? Дали наистина избираме най-изгодния кредит? Опита ми личния показва, че хората в такъв момент изпадат в една доста стресова ситуация. И си дадох сметка, основавайки фирмата, когато се разболеем, отиваме на доктор. Когато ни се повреди колата, отиваме на автомеханик. Защо, когато имаме нужда от кредит, да не отиваме при професионален кредитен консултант, който да ни помогне? От 2006 година насам Кредитланд предлагаме индивидуални професионални кредитни консултации, които помагат на хората да изберат най-изгодната оферта за кредит измежду стотиците налични на пазара. Помагаме им в процеса на кандидатстване и договаряне на кредитните условия. А с нашата помощ над 3500 клиента са избрали и изтеглили най-изгодния за тях ипотечен кредит. Имам честта да работя с професионални кредитни консултанти с дългогодишен опит и изграден имидж и доверие сред клиентите и банките. С помощта на нашите кредитни консултанти клиентите ни могат да спестят между 3 до 10 хиляди лева в рамките на един ипотечен кредит, който се изплаща за 20 години и дори половин процент по-добра лихва или спестени такси и комисионни могат наистина да направят нещата по-изгодни за клиентите ни. Работим с 13 банки и 5 небанкови институции, което ни позволява наистина да предлагаме широк спектър от оферти на пазара и да подберем най-подходящата за нашите клиенти. Също така в резултат на дългогодишната ни работа и разширени партньорства с банките, за клиентите на Кредитланд има специални преференции и отстъпки по жилищните кредити и потребителски, които те си харесат. Така че, ако търсите жилищен кредит, не забравяйте, че има кредитни консултанти, които професионално се занимават с това да ви помогнат да спестите много време, нерви и пари. Добре дошли!